Ela deixa de ser santa quando ela aperta da planta. Ela senta, ela geme, ela baba. Vitamina da planta. Айде, Милко, айде, моето момче, идвай. Така. Браво, Милко. Ела тук при рамбовците. Да те запозная с тях. Къде сега отиде? Айде, ела тук. Виж, това е Петър. Запознайте се. Ела, айде, Рамбо. Рамбо, вече то бърках и се не е Милко, ела тук. Не, така, добре. Виж, запознайте се. Това е Петър. Виж колко е красив Петър. Къде отиваш сега? Виж, Рамбо, Рамбо. Сега с това Рамбо бе. Милко, виж, и на Петър може да му се сложи седло като на теб. Само че той работи без морков, тъй че на мен ми излиза по-на аванта. И затова вече ползвам Петър отколкото теб. Ма нищо, сега елата запозная с рамбовците. Това е цялата им династия. Ела сега, така, гледай сега. Ела. Айде. Така. Виж, това е Рамбо. Това е Рамбо. Къде е Рамбо втори? Рамбо втори. Къде е Рамбо втори? Ето го, Рамбо втори, виж. Виждаш ли? Виждаш? Рамбо втори. Рамбо трети беше тук. Да, ето го, Рамбо трети. Виждаш ли? А Рамбо четвърти някъде. Трябва да те запозная с всеки един. Рамбо четвърти. Да, ето го. Ето, виж, Рамбо четвърти, виж. Но с него повече се приличат. Малко всъщност. Да, Рамбо пети, ето го. Той е малко по-срамежлив, но пак се натъпката. Сигурно и заядени пак. Да, то сега един. Так му отчасем заядени. Ама виж Рамбо пети. И сега Рамбо 6. Къде е Рамбо 6? Рамбо 6, къде е сега? Тук четвърти, т.е. Рамбо първи, седми. Ето го 6, виж Рамбо 6. Ето го и 7, както видяхме. 8, тук ли? Да, ето го 8. И Рамбо 9. Ето го Рамбо 9. И последния Рамбо, ето го 10. А пък ти си Милко. Така. Сега. Да те запозная и с едни приятели тук. Ела, едни твои приятели ще станат. Ела сега. Гледай. Виж. Динарбон. Запознайте се. Това е малко чалнат кон. Повечето кони тук са чалнати, както виждаш. Ама няма значение. Така, ела сега да запознаят с други твои приятели. Ти още не ги познаваш. Ама те още нямат имена. Така че, чакай, ти с къса бе, ще те изгубя. Ела сега тук. Ще вържа за това. И когато намеря някой, дето така ще ти е по-приятел, пак ще покажа. Чули? Добре, айде моето момче. Айде. Чао. Айде. Айде, Милко, сега ела, там видях една интересна крава. Милко. Ти не си Милко! Какво сте прави с Милко? Искам Милко! Милко! Къде е Милко? Какво сте прави с Милко? Искам Милко! Убихте. Милко го няма. Ето го Милко. Здрасти, Милко! Така, айде да тръгвам сега. Видях една интересна крава. Искам да те запозная, че интересно име има. Ела. Да питам, че какво си правил бе? Може с прасе. Гледай, ела. Виж, гледай. Виж, малкия Милко. Какво си правил ти бе? Уж с прасе, пак с кравица забъркваш. Гледай. Виж, на нищо не го прилича. Хем розово, хем кафяво, хем сиво. Какво си правил, ей? Гледай го, виж го. Поне коя беше, Коя? Някой там? Тъс ли? На Милко жена му. Милко. Тия къл имаш ли, ей? Ей, сега ще накажа. Чакай само да взема една ограда от читърския мод. Айде. Милко. Тръгваш с мен. Ей тук ще оставя на кола. Ей тук. Така. Тъй ще стоиш. Ясно ли ти?
След малко ще да взема. Добре, Милко, айде, моето момче, смятам, че наказанието ти е достатъчно. Айде сега. Айде. Чакай, къде е въжето? Така. Айде сега, идвай. Айде. Добре. Смятам, че така... Гледай. Как ми тай срам, бе, виж го, гледай, на нищо не го мяза. Ка? Ти... Абе, зато ли те вързах, бе? Вързах те с 10 минути и че виж какво си направил. Гледай, розово. На Милко втората жена. Буклук. Той гледа го пак този кон, той е ритнал камбан. Ама карай сега, не говорим за той. Виж сега, гледай. Как не тай срам, бе? Ти си прасе. Прасе си, пак той е овца, онова е крава. Ти изобщо нормален ли си, бе? Край. Повече не. Смятам да ти тегля ножа. Това е. Или ще заключа при рамото да набият. Не, има много по-добра идея. Ще се обадя на един друг. Майко. Ще се обадя на най-страшният човек, който някога ще си виждал. И той ще прибие. Ей сега. Секунда само. Айде. Ей сега. Добре. Ей сега ще му се обадя. Наистина. Айде, Милко, ето, сега само да видиш кой ти нося. Гледай. Виж Чак Норис. Просто няма шанс срещу него. Айде, убий го. Айде, бе. Той тъп прасе. Айде, убий го. Той е перверзник. Мръсник е. Ама той е мръсник, убий го. Искам да го убиеш. Стига си идвал към мен, така плашиш ме. Спри. Не, моля те, не дей. Спри. Стоп. Абе. Ти на мене ли, бе? Спри да идваш към мен. Искам да набиеш прасето. Айде сега. Айде, чакче. Айде, наби прасето. Чакче. Така, смачкай го, чакче. Айде, бе. Чакчето, браво, чакче. Убий го. Айде, моето момче. Айде сега, убий прасето. Ела тук и убий прасето, бе. Добре, прасе. Сега ще го вържа и тук до тебе. И... само гледай да му направиш на него нещо, после да има розовички големчета малки. Ясно ли ти? Айде. Ще се видим следващия път. Много сериозно ще си поговорим. Чао, прасе. Довиждане.